Мисля, че този проект е изключително важен за Пловдив, тъй като Пловдив ще бъде първия град в България, който ще може да бъде погледнат и от въздуха. А представете ли си какво ще се случи, ако можем да плуваме по Марица и да се сбъдне на Дончо мечтата, действително тази среда да се превърне в едни алеи, които да бъдат много красиви, да има лодки, яхти, малки корабчета, атракциони, вече всичко да е осветено, музика. Представиш ли си го, Дончо, вече? Разбира се, че си го представям, но ние изпуснахме шанса да имаме метро преди София. Можем да направим въжените пътища и морските, което в София все още не могат да се го мечтая даже, тъй че да ги изпреварим по нещо софиянци. Напълно осъществима мотивировката, която чух от Жорж Тракт по отношение на реализацията на проекта, силно ме впечатлява и се чуда как е възможно кмет и община да не застанат веднага зад този проект и да го подкрепят той да се реализира. Още повече, че доколкото разбрах от тях не се иска и толкова много финансово. По-скоро те ще помагат, като не пречат той да става, доколкото разбирам. Помниш ли, в едно предаване си говорихме с тебе, че Пловдив е уникален с това, че има своя авиомузей. Твоята идея е да има музей на ретро автомобили и те двата музея да бъдат взаимно свързани и това също да бъде част от Пловдив на бъдещето. Ето, прибавяме... Една от спирките може да бъде там върху музея, отгоре на сградата. На въжената линия на предвид. Така че тези идеи наистина казани тук и както се казва, неведоми са пътищата на ефира. Тя идеята да сме заедно. Пожелаваме да се сбъднат. Твоята е, че ти си като един обединител на този град, на добрите идеи. Пожелаваме да се случват. Двата проекта да бъдат обединени, тъй като се оказва, че кръга се затваря, плюс влакчето, за което Жорж преди малко каза, но надявам се, че той ще обясни малко по-подробно и за това. Да, това е така, но аз не искам да ме титулуваш така, че е само моя мечта. Мечта Марица да бъде плавателна на всеки плавучан. Защото ти си първият, който отново заговори за този проект и се опита да го набиеш в нечии глави, обаче се оказа, че във времето някои го приемаха, други вдигаха рамене, трети казаха, че това няма как да се случи, четвърти го приветстваха. В крайна сметка в момента какво е положението? Предлагам на всички тези, които смятат, че това не може да се случи, да се срещнем, за да видят проекта. Защото има една инерционност, която тръгва и се говори. Абе, това не може да стане. Това толкова години се говори за тази плавателна мечта. Там шлюзи, там не знам какво. Периода, сезона на голите приказки на България изтече. На Пловдив изтече този сезон. Време е да говорим конкретно. Ето както този проект, за който допреди малко стана дума тук, както са този проект, за който ето ние с тебе сега започваме да говорим. Проектът е факт, има го. Сертификат защитих на 28 февруари тази година и всъщност обърнаха внимание на този сертификат не които са, а хора, които искат да го проектират и искат след това да го построят. А това е Trace Group Hold. Професор Николай Михайлов, шеф на борда на директорите на Trace Group Hold София, в момента е включил в екипа, който до сега работеше по проекта, от Пловдивски, ще го спомена екипа. Това са архитект Георги Шопов, това е доктор инженер Петко Иванов и инженер Николай Кърналск. Към този екип се включи и хидроинженера от Trace Group Hold, инженер Свеларов и Николай Михайлов, професор Николай Михайлов. Иска, чака ние тук в Пловдив, нашия екип, да получим от община Пловдив скица виза. Разрешение да започнем да проектираме, защото Пловдив може да си позволи лукса да построи своята плавателна Марица и Пловдив да стане една Венеция тук на Балканския полуостров с това, което ще се случи в реката
и най-после града да се обърне към реката, във вид на архитектура, като отношение на града да я ползва тази река и реката да се отблагодари за това. Даже с този нов климат, който ще създаде. Но, за да се случи това нещо, трябва на масата, там някъде в Европа, да се получи проект. По който проект да се търси финансиране. Хората не дават пари и така, защото някой красиво говори. Томчо, кой трябва да отключи вратата? Общината ли трябва да? Община Пловдив трябва да отключи вратата. Община Пловдив, отключете вратата. Чуйте, направете го, бъдете смели. Не, те трябва да станат мечтатели като нас с тебе, като Жорж, като всички, които сме в това студио. Да повярват. Който ни повярва така на голите думи, повтарям още веднъж, да дойде да седнем делово в една зала, където има най-малко маса заседателна, за да покажем проектите и да седнем да ги обсъждаме. Мечтая някой да ми каже, това няма да стане, за да му кажа защо ще стане. Не защото аз, видиш ли, съм се навил на ума да направя и това, а защото математически, защото инженерно, защото с проектантите, с които съм говорил, ние сме стигнали до главния извод, че това ще се случи. И ако 50 кмета преди сегашния кмет, инженер Иван Тотев, не са тръгнали да правят плавателна Марица, то е по една единствена причина. И аз ще го кажа така, както го мисля. Защото е имало голяма опасност да станат за смях. Че всичко, което ще направят в коритото на Марица, голямата вълна като дойде, ще го отнесе като бръмбърсламка, както се казва. Но сега с този проект това няма да се случи, защото се разминават тези две водни стихии. И ние не трябва да вървим против стихията, а да я използваме. И използвайки това, както и дадеността, която за добро ли, за зло ли, по бреговете Пловдивски я има от 50 години повече даже, бреговете не са водоравни. Те са с 3 метра денивелация. От моста на железопътния мост на Карлската линия до панирния мост има 3 метра денивелация. И тези 3 метра денивелация никаква вода не може да ги преодолее, за да стане водоравна и да напълни бреговете. Затова вариантът е да се направи акведукт. Един красив, един вълшебен акведукт, който по средата на реката, на 1/3 от ширината на цялото корито, ще бъде винаги пълен като един воден канал с вода, която вода на всичко отгоре ще се опреснява, защото 20% от тая, която върви отдолу под акведукта, ще минава отгоре. И рибките и птичките ще си екологически отдолу съществуват в това корито, което е сега. А другото ще бъде за нас подобно хората. съоръжение, ти видял ли си някъде построено, има ли, или то е под така на архитектурната инженерна мисъл? Сега, подобно да, но не същото, защото акведукта, за който говоря, е в нашите реални условия. В последните векове, а в следващите 200 или повече години, тази тенденция ще се съхрани на намаляване водата на Марица. Значи, ние знаем в древността Евър, Хебър и така нататък, когато се е наричала реката, водата е била повече, но тенденцията тя да става все по-малко я има. И в този проект, за който в момента говорим с тебе, е предвидено именно това. Маловодни реки да станат плавателни. Чрез тази вода, която я има сега и която ще стане по-малко, те да продължават да бъдат плавателни. И тази тенденция само в чертите на града, и между прочим казвам една цифра, защото когато съм слушал и когато се чистеше реката, се говориха неверни неща. А всичко е много просто. Отиваш с рулетка да мериш колко е височината на моста на Герджик и се оказва, че е 10 метра висока. Като кажа на някой, той вика, глупости ми говориш. Иди измери, аз ходих и измерих. В същото време, ако бяха сложили на една обикновена терзия, както се казва, нивелир, да види Дража Вълчева или кой там е дал команда да се правят тези шлюзи, щеше да види, че бреговете на Марица са наклонени. Изградените брегове са наклонени. И тези 3 метра денивелация щеше да лъснат в пространството. Не знам, някакви имагинерни неща до сега са ръководили дали града, дали реката или някой се отмъщава, но крайно време тия духове да ги изгоним. Да сложим някакви кръстови или какво ли, магии, с рейки или с какво ли, и да започнем да мислим трезво и истински. И да стъпим на математиката, да стъпим на реалните неща, на стабилните хора, които искат да направят нещо реално за този град. Не е да останат като някакви чешити, които са си говорили за всичко това, а с реални действия, с реални съоръжения. Аз, за да бъдем справедливи, ще кажа, че близки до 20 години все пак надлез Родопи, макар и завършващ етап, се случи.
просто за да бъдем справедливи това предаване, защото не го споменахме, нали, го казал. Защото ми е много хубаво, като минавам сега по него. Някой, като отивах в механотехникума с велосипеда през Сточна гара, беше трудно. Така, не искам да се отклонявам, но най-основното и най-важното е, че трябва един нов динамизъм да се движат нещата. Едно друго виждане, да ги виждаме нещата, че са се случили и да бързаме да направим така, че те от нулева някаква фаза, в която са в момента, да тръгнат, за да се случат. И да свържем тези исторически пластове, които има Пловдив, такъв древен град, с един съвременен облик. Но ние просто сме длъжни да го направим. И ще го направим. И Жорж го каза преди малко и го коментираме тук. Ние, Бог ли, света ли, ни е дал да живеем в този вълшебен град, ние сме длъжни да го продължим, иначе ще ни се смеят поколенията след това.